Здравейте от Майорка, където тестваме новата Mazda 6. Това жестче с кавичките, с ръчичките, защото когато получих поканата за новата Mazda 6, много се зарадвах, защото това, няма да крия, че това винаги е бил един от любимите ми модели в този сегмент. Очаквах той да е наистина нов. Всъщност това е трети пореден фейслифт на този модел. Седя на паркинга и си викам, къде е новата кола? Погледнете. Кое е новото? От Mazda казват, че новото е тази решетка, която лично на мен ми прилича малко на мрежа. Нови са ето тези остриета, които преди бяха отгоре, тук са отдолу. Светлините са нови, с тази кръгла форма и тази напречна линия, която я пресича. Освен това те са адаптивни с по 20 LED блока във всеки един фар. И това е. Това е новото в екстериора. Да, нов е и този червен цвят, който вече има кристален ефект. Отзад също може да се каже, че има новости. Това са отново светлинния подпис, който е аналогичен с тези отпред фаровете. И ауспусите са станали малко по-широки и малко по-изтеглени страни. Другото ново нещо в Mazda 6 е обновеният интериор. От Mazda твърдят, че той черпи вдъхновение от японските майстори занаятчии, т.е. има доста по-съществено внимание към детайла и материалите, които са използвани в посока по-луксозни и по-премиум материали. Ето виждате, той вече е по-изчистен с хоризонтални линии. Това табло отпред е изцяло ново. Нов е 8-инчовия екран, който обаче отново не блести с някакви особени качества и резолюция. Head-up дисплея вече не е на стъкълце, а се прожектира директно на челното стъкло. Най-голямата новост, на която се акцентира, е ето това обдухване на седалките. То е стандартно за кожения салон. Отделно може да се поръча ето тази лайсна да бъде с нова материя наподобяваща велур и ето тези тук декоративни детайли могат да бъдат от истинско дърво. В общи линии посоката е на малко по-луксозно и малко по-премиум усещане в интериора. При двигателите нищо ново. Познатите 2-литров бензин и 2,5 бензинов, който е този в момента. Дизеловия с 2,2 литра. Единствената новост е, че по-мощната версия на дизела вече е вместо 175-184 конски сили. При бензините този е с 194 конски сили, атмосферен, което е, съжалявам Mazda, ама това е вече от живелица. Въртящият му момент е едва 258 нютона, което не е много добре за динамиката. Новото тук е, че да активира два от цилиндрите в режим на ниско натоварване. Това означава, като шофирате бавно и равномерно. Така покрива вече Евростандарт 6D. Зад волана Mazda 6 обновената е просто перфектна, както беше и старата. Хората от Mazda твърдят, че малко са попроменили окачването и конструкцията на автомобила, като търсеният ефект е по-голяма тишина в купето. Въпреки това, вътре наистина тихо и приятно, така има едно луксозно усещане, но този атмосферен двигател, 2.5 атмосферния двигател, като го настъпите, чуете какво става. И ако си мислите, че това е този така сравнително спортен звук води до някакво, кой знае какво ускорение, лъжете се, води единствено до повече шум.
Освен това, 6-степенният автоматик не се слави с най-бързата смяна на предавки, въпреки че има спортен режим, който действа единствено за трансмисията. Той малко вдига оборотите, ето може да чуете и по звука, но това не променя кой знае колко съществено динамиката и дори един доста по-малък турбодвигател може доста да се опъне на тази кола. Разход на гориво също никак не е завиден, в момента е 11,7 литра на 100 км. Вижте, дизеловия двигател вече е съвсем друга бира. Неговата повишена мощност от 184 коня е подкрепена от 450 Нм и там нещата са коренно различни. Точно това е и причината в България да се продават основно дизеловите двигатели на Mazda. И там вече имате една наистина модерна кола. Дизеловия мотор може да бъде комбиниран и с 4x4 с автоматик, една твърде търсена и желана комбинация. Една от другите новости в този модел е адаптивният темпомат, който вече има възможност да пълзи сам в задръствания, такава опция да тръгва и да спира сам. Общото впечатление е, че тази изключително добра кола е станала малко по-добра. Посоката на развитие към малко по-луксозното усещане, малко по-качествените материали. Все още един от лидерите в сегмента, по мое мнение, но започва да забавя темпото. Ако Mazda иска да продължи успеха си на този модел, е добре в скоро време да помисли за наистина ново поколение, както и турбобензинови мотори. Това беше всичко от Palma de Mallorca. Вие вижте още тестове на скорост.info. Не забравяйте да сложите един лайк на Facebook страницата, както и да се абонирате за едноименния канал на скорост.info в YouTube. Най-интересното тепърва предстои.